Берниш след своя бенефис с екипа на Беро е душен. С какви емоции и чувства се разделяш от Беро и от Стара Загора? Само с добрите емоции. Аз много съм благодарен как беше на последния матч, феновите, как говорили мое име и всичкото. Беше малко странно, бенефис е последния матч. Странно, а хубаво. Завършваш кариерата си в Берое, минал си през няколко шампионата. Какво място заема този клуб в твоята кариера? Извинявам се на всички, а може би второ място. Не първо. Първо е Шотландия, ако съм играл. Дънди Юнайтед. Какво би искал да кажеш на феновете на Берое за раздяла? Всичко беше хубаво и трудни неща, а това е нормално, как в живота, так и в футбол. Един път си нагоре, втория път надоле. Всичко беше так как трябва да е. Кой е най-добрият спомен с Берое? Най-добрият спомен? Трудно. Много мачове беше хубави, специално преди време. Всички са хубави спомени. 4 години и половина, много съм благодарен. Благодарим ти много.